Здравейте! Днес ще ви покажа новата опция в BM21 линеен календарен график. Но преди да започна, ще ви върна на страница обект в срока за изпълнение, където въвеждаме броя на календарните дни, които предвиждаме за изпълнение на всички СМР-та, защото те са взаимно свързани като полета с линейния график. След като сме въвели срока за изпълнение на нашия обект, достъпваме графика от меню График и бутона LKG. Излиза ни такова съобщение в програмата, когато имаме елементи, които ще излезнат извън определения срок, който първоначално сме задали в страница обект. Тези неща можем да коригираме след това ръчно. След като натиснем ОК, ни се отваря страницата с линейния график. И ето тук виждаме 3 елемента, които са повече от 70 календарни дни. За да ги коригираме, трябва да активираме корекция брой дни и начало, за да можем в ето тази колона брой дни по труд да нанесем промените, които са ни необходими. Тук ще сложим 60 календарни дни. Тук ще ги направим 45, а тук ще ги направим 15. Можем да проверим данните, дали вече съвпадат с срока, който сме задали първоначално, и вече програмата ни показва ново съобщение, в което ни казва, че няма елементи, които да излизат извън определения срок на графика. Корекции не можем да правим, ако не сме пуснали тикчето тук в отметката за корекция на брой дни начало. Крайният период за изпълнение се изчислява автоматично от първоначално зададения брой календарни дни от страница обект. Ако в последващи наши действия нанесем корекции и отново коригираме брой дни по труд, след като сме активирали отметката тук, въведем брой дни, които надхвърлят 70 календарни дни, ще напиша 72, програмата отново ще ни даде съобщение, че има невалидни данни или грешна дата след края на срок. Броят на работниците, извършващи работата, може да бъде въвеждан само в анализи, в които имаме зададена работна ръка. Ето тук в този анализ имаме изкореняване на дървета ръчно, като можем да коригираме брой работници от колоната брой работници. Въвеждаме необходимия ни брой, да кажем 10, и след като променим брой работници, се променят началото и края, тъй като програмата смята автоматично броя дни от зададена норма, необходима за извършване на дадената работа. Аналогично на корекцията на данните за труд в анализите, в които имаме работна ръка, същото нещо можем да направим и при анализите, в които имаме механизация. За да отворим допълнителна колона, в която да виждаме информацията, трябва да натиснем бутона от горното меню на линейния календарен график МЕХ, като тук вече ни се отваря допълнителна информация за брой машини и брой дни по механизация, която можем да коригираме. Коригираме отново по същия начин, като въвеждаме необходимите ни машини за изпълнение на зададената работа и броя дни за изпълнение. След това, ако в анализ имаме и работна ръка, и механизация, програмата попълва по-голямото число в колона брой дни на общата група срок. Освен механизация, можем да активираме и допълнителна информация за колона материали. Тя се активира от бутона материали горе в помощния панел на линейния график. Тук се виждат всички материали, които са включени в съответния анализ. В горната част имаме допълнителни настройки, като можем да определим как да са групирани дните. Можем да зададем всеки месец да е с 30 дни,
месеца да се редува с 30 или 31 дни, като редуването е за целия период от зададените брой дни в графика, или да разделим всичко на 10 дневки. Отделно имаме опция, която можем да активираме и да кажем на програмата всеки период да започва от първи ден или да продължава броенето в следващ период. При активирането на тази опция началото не може да бъде променяно. Променяме само брой дни, като програмата автоматично смята краят. Ако искате корекцията на брой работници да не променя зададените вече от вас брой дни начало и край, трябва да изключите настройката корекция брой дни и начало. При изключване на отметката можете да променяте само броя работници. Ако променим началото и зададем, че този вид работа започва от четвърти ден, програмата автоматично в дясно ни измества началото на вида работа, като отцветява в зелено дните, в които се изпълнява операцията, а във всяко поле се нанасят броя работници, които ще участват в нея. В долната част програмата сумира общия брой работници за всички операции в един и същи ден. В колоната с номера се попълва номерацията, както сме задали от настройките на PSD, дали номерацията да бъде с арабски или с римски цифри. Има добавени още две опции за автоматизация на процесите. Можем да зададем стойностите в графика да са по КС, като това се случва като отидем на възела, който ни е необходим, натиснем десен бутон и изберем първата опция всяко количество да приеме броя работници и механизация по КС за количествата във възела. Отделно можем да кажем на програмата началото на количеството да е след края на предходното. Това се случва от следващата опция, като пак трябва с десен бутон да кликнем върху възела, който ни е необходим с мишката и да изберем втората опция всяко количество да започне след края на предходното. Можем да направим преглед на цялата нанесена информация, като от горния панел трябва да използваме бутоните с плюс и с минус, за да съберем или разширим графика, така че да ни визуализира всичко необходимо. В левия панел има и добавени два нови бутона: диаграма на работната ръка и диаграма на механизацията. Диаграма на работната ръка дава справка, която е съставена на база общия брой работници на обекта по дни. Тази справка се попълва автоматично след нанесената информация в линейния календарен график, като диаграмата за механизация е по същия начин, дава справка на механизацията, която е попълнена в линейния календарен график за всичките дни.